Здравейте, аз съм Бончо Вълков и ще имам удоволствието да водя курса по High Quality Code в Softuni. Понастоящем работя като Full Stack Developer в една българска компания Station Stack, в която през последно време се убедих много, че писането на качествен код е едно от най-важните неща. И именно затова решихме да проведем курса по High Quality Code. Какво ни очаква в него? Първоначално ще се спрем на една по-теоретична тема, през която ще разберем какво представлява качественият код и как можем да го постигнем. А след това ще се гмурнем на дълбокото и ще разгледаме три много практически теми, а именно темите за дизайн патърните. Първите от които са така наречените Creation of Design Pattern, вторите са така наречените структурни дизайн патърни и третия вид са така наречените поведенчески дизайн патърни. Последната тема за курсът ще бъде така нареченият рефакторинг, при който ще се спрем на различни способи и методи, чрез които можем да хванем един много лош код и да го превърнем в един добър и качествен код, който да отговаря на стандартите на въпросната компания, в която работим. Ако владеете работа с класове, обекти, наследяване и сте наясно с останалите принципи на обектно-ориентираното програмиране, курсът High Quality Code е точно за вас. Очаквам ви да се видим и да се научим заедно да пишем по-добър код.